Ако търсите куче, което да бъде не само верен приятел, но и отличен пазач, в това видео ще разгледаме 10 най-добри породи кучета, които са известни със своите способности за защита. Ще ви разкажем за техните уникални качества, които ги правят идеални за ролята на пазач. Немска овчарка. Немската овчарка е едно от най-избираните кучета за пазач. Изключително интелигентна и възприемаща, тя е предпочитана не само от семействата, но и от полицията и армията. Тази порода се отличава със способността си бързо да разпознава опасности и да реагира адекватно. Немските овчарки често се използват за търсене и спасяване, благодарение на изключителния си нюх и висока обучаемост. Представете си семейство, което живее в къща в края на града. Немската овчарка не само ще пази дома, но и ще създава усещане за сигурност. Историята на известен спасителен екип показва как немска овчарка е успяла да намери изгубено дете в гора, демонстрирайки своята изключителна привързаност и компетентност. Тя е в състояние да открие всякаква заплаха, да алармира стопаните си и дори да защитава дома от неканени гости. В комбинация с нейната преданост и лоялност, тази порода остава една от най-избираните за куче-пазач. Ротвайлер. Ротвайлерите са силни, уверени и много защитни кучета. Тази порода е известна със своето изразено чувство за територия, което ги прави страхотни пазачи на имота. Освен това, те са изключително лоялни към семейството си и често развиват силна връзка с децата. Пример за тяхната защитна природа е случай, при който Ротвайлер успял да предотврати проникване в дома, като блокирал натрапника и го задържал до пристигането на полицията. Тази комбинация от сила, увереност и лоялност прави ротвайлерите един от най-надежните пазачи в света. Добърман. Добърманите са енергични и много интелигентни. Техните защитни инстинкти и способността им да се обучават бързо ги правят едни от най-добрите кучета-пазачи в света. Те са изключително лоялни към стопаните си и са готови да реагират при всяка заплаха с увереност и смелост. Историята на добърманите започва в Германия, където първоначално са били създадени за защита на търговци. Тази порода бързо придобива популярност като личен охранител, благодарение на своята сила, бързина и интелигентност. Пример за тяхната изключителна защита е историята на Добърман, който успешно предотвратил кражба, като бързо обезвредил натрапника и предупредил стопаните си. Освен че са отлични пазачи, добърманите често участват и в полицейски и военни операции, което доказва тяхната многостранна природа и надежност. Булмастиф. Булмастифите са известни със своето спокойствие и увереност, но също така и със своето безкомпромисно отношение към безопасността на семейството си. Те са изключително лоялни и внимателни към децата, което ги прави чудесни за семейства. Тези кучета притежават внушителна физика, която ги прави страхотни пазачи. Освен това, булмастифите са известни със способността си да действат решително и без колебание при потенциална опасност. Пример за това е фермер, който разказва как неговият булмастиф успял да предотврати нападение от диво животно, като бързо реагирал и защитил стопанството. Тази порода комбинира физическа сила с естествен инстинкт за защита, което я прави наистина уникален избор за пазач. Сан Бернар. Макар и често свързван с спасителни операции в планините, Сан Бернарът също така има природни способности да бъде добър пазач. Неговият внушителен размер и спокойна натура го правят отличен избор за защита на дома и семейството. Освен че са изключително лоялни, Сан Бернарите имат и изострено чувство за опасност, което често им позволява да реагират преди стопаните им да усетят заплаха. Пример за това е случай в Швейцария, когато Сен Бернар успял да предотврати инцидент, като с мощен лай предупредил семейството си за падащи камъни в близост до тяхната къща. Освен това, те са изключително търпеливи с деца, което ги прави идеални за семейства, търсещи както пазач, така и верен спътник.
Белгийска овчарка. Белгийската овчарка е известна с нейната интелигентност и способност за бързо обучение. Тя е използвана като служебно куче, както и за защита у дома. Освен че са отлични пазачи, тези кучета често участват в полицейски и военни операции благодарение на своята остра наблюдателност и бърза реакция. Тези кучета са изключително активни и изискват много физическа активност, като дълги разходки, тренировки и игри. Пример за тяхната ефективност е случай, при който белгийска овчарка успешно е предотвратила обир, като е блокирала престъпника до пристигането на полицията. Те не само осигуряват защита, но и са невероятно лоялни към своите стопани, което ги прави любима порода на много семейства. Чао-чао. Чао-чао е малко по-различен, но все пак ефективен пазач. Тази порода е известна със своето спокойствие и самоувереност. Те може да не са толкова агресивни като някои от другите породи, но когато дойде момента да защитават, те няма да се поколебаят. Пример за това е историята на семейство, чийто Чао-чао успешно е предотвратил опит за кражба, с мощен лай и увереност е изплашил крадците. Освен това, тези кучета са изключително лоялни и често показват силна привързаност към своите стопани. Съчетанието от тяхната спокойна природа и способност да реагират адекватно на опасности ги прави идеален избор за хора, които търсят надежден, но не прекалено агресивен пазач. Акита. Акита Ину е японска порода, която е известна със своята безусловна лоялност към семейството и способност да защитава сцената на живота си. Тези кучета са интуитивни и много защитно настроени, което ги прави идеални за семейства, които търсят надежден пазач. Пример за тяхната вярност е историята на семейство в Япония, чийто Акита Ину забелязал странно поведение на непознат близо до дома и незабавно алармирал стопаните си, предотвратявайки потенциална опасност. Освен това, тази порода е известна с невероятната си устойчивост на студен климат, което я прави идеален партньор в планински или северни райони. Със своята смела и спокойна природа, Акита Ину винаги е нащрек, готова да защити дома и семейството си. Австралийска овчарка. Австралийските овчарки са изключително активни и интелигентни кучета, които са перфектни за работа и защита. Те са известни с невероятната си енергия и желание да бъдат полезни. Често те се използват в ранчота и ферми, където не само пазят животните, но и помагат в организирането на стадата. Пример за това е фермер в Австралия, който разказва как неговата австралийска овчарка е предотвратила нападение от диви животни, като бързо реагирала и защитила стадото. Освен това, тези кучета са страхотни компаньони за хора, които обичат приключенията на открито, защото могат да издържат на дълги разходки и интензивни дейности. Смелостта и бързата им реакция при всяка заплаха ги прави ценен член на всяко семейство или ферма. Аляски маламут. Маламутите са силни и независими кучета, които също така са чудесни пазачи. Тяхната внушителна физика и устойчивост на тежки условия ги правят идеални за защита на отдалечени райони. В много случаи те са спасили стопаните си от хищници или други заплахи благодарение на своята бдителност и смелост. Това беше нашата класация за топ 10 кучета пазачи. Всяка от тези породи има уникални способности и качества, които ги правят отлични защитници на семейства и имоти. Важно е да помним, че всички те се нуждаят от подходящо обучение и социализация, за да могат да се проявят по най-добрия начин като пазачи. Ако искате да имате куче, което не само ще бъде верен приятел, но и надежден пазач, всяка от тези породи може да бъде чудесен избор. Благодарим ви, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да споделите това видео с приятели, които също търсят верни и силни пазачи. До скоро!